Тати, Поведече. бил ли си някога дете? Разбира се, че съм бил, бе, тати. Много отдавна, ама съм бил. Защо ми питаш, бе, татко, такива въпроси? Защото мама днеска ми купи нова книжка. Я да видим. Детето Феникс, пазител на семейната история. Изглежда доста интересно, бе, татко. Ето самата книжка, приятели. Вижте колко е красива. Има както за момиченца, така и за момченца. В нея има въпроси и за вашето дете, както и за вас. И места за залепване на снимки, за запазване на спомени. Ето така изглежда. В тази книга ще съхраня спомените на моето семейство. В книжката има информация за стари предмети, които децата най-вероятно никога няма да видят и би било доста интересно за тях, като примерно ето това стара помпа за вода. Тази книжка ще запази историите на вашата фамилия, техните уроци, грешки и приключения. Аз вече имам събрани много штури истории от моето семейство. Книгата е страхотен подарък не само за вашето дете, но и за цялото ви семейство, така че не се колебайте и си я поръчайте. Ако искате да подкрепите канала ни, може да използвате код Христови15 за 15% отстъпка от всяка поръчка.